Скъпи слушатели, разговаряме с госпожа Мария Стоянова, която е учител по английски язик и ръководител на клуб по медийна грамотност в езикова гимназия Академик Людмил Стоянов. Здравейте! Здравейте! Дали може да ни разкажете малко повече какво представлява този клуб и към кого е насочено? Всичко започна след като аз лично спечелих стипендия на Фулбрайт за обучение на учители, фокусирано върху медийната грамотност в САЩ през 2019 година. След това се прибрах от това обучение, което продължи 2 месеца и съответно създадох с учениците си този клуб, който за съжаление обаче през първата година от съществуването си беше възпрепятстван от COVID-пандемията и нямаше как въобще да има някаква, кой знае каква дейност, но пък след това 2021 година, когато се върнахме в класните стаи и масово вече учихме присъствено, клубът се състоеше масово от ученици от 11 клас, защото това бяха паралелките, в които аз тогава преподавах. Дори участвахме в хакатон по медийна грамотност, организиран от Софийска община, от съответно някои фундации в град София. Спечелихме второ място с нашия проект за Media Filter, за филтриране на съдържание спрямо определени фактори, които го правят истинно или не. Средно до сега в клуба са участвали между 10 и 15 деца, като нашите занимания включват работа с помагалата, които Асоциацията на европейските журналисти издаде в помощ на училищата на английски язик, които ние тогава първи получихме като стипендианти на тази програма по медийна грамотност, и участие във всякакъв вид такива проекти. Мога да кажа, че не сме особено голям клуб и не се, може би, забелязва нашата дейност, но всъщност децата доста работят. Миналата година отново спечелиха този хакатон, който всяка година се организира от Софийска община с своята идея. Направиха събития в Американския университет в резултат на това и общо взето популяризират дейността и методите на филтрирана информация сред своите връстници. Това е казано накратко. Получавате ли подкрепа от различните учители, от дирекцията, от други неправителствени или правителствени организации, от община, от различни фундации? До сега сме получили подкрепа от всеки, когото сме помолили за такава подкрепа. Например, ръководството е винаги било много поощрително, когато става въпрос за такива извънкласни дейности. Получаваме място, където да се събираме, получаваме тяхната подкрепа, когато става въпрос за пътуване на тези ученици по различни такива мероприятия. И аз лично получавам подкрепа и от Фулбрайт, и от Асоциацията на европейските журналисти, с които организираме. Те организират. Аз участвам в летен лагер по медийна грамотност, който сега пак ще се проведе в Велико Търново. Не сме търсили подкрепа от общината, но пък получихме подкрепа от Американския университет миналата година, за да проведем събитие там. И да, срещаме особено положително отношение от всички институции, с които сме работили до сега. Езикова гимназия е едно от най-престижните училища в цяла Югозападна България. Срещате ли така медиен интерес към институцията, която представлявате, и попадате ли на жълти новини, които се опитват да омаскарят или да почернят името на гимназията? Попадали сме на такива новини от време на време, но това са някакви клюки, които дори човек невъоръжен и не трениран по темата може да познае съответно нивото на така наречената журналистика в тях. По-скоро приемаме с така усмивка този тип материали, но да, има медийен интерес към нашето училище. Постоянно идват журналисти от най-различни медии, за да правят интервюта или се интересуват от нещо, което е свързано с нас. Ние сме участвали в телевизионно предаване с другия ми отбор по речи и дебати няколко пъти. Участвали сме в интервюта, свързани с, особено покрай юбилея на училището, имаше доста, няколко пъти, когато участвахме в такива неща. Но няма тенденциозно отношение, мисля, защото то просто няма какво лошо да се каже и е много трудно да го измислиш. Вие като млад учител, който работи изключително с деца, с младежи, как според вас те асимилират дезинформацията и успяват ли да й се противопоставят? Честно казано, мисля, че те са по-подготвени да се противопоставят на дезинформацията от по-възрастните хора в страната, специално ако говоря за България, защото те са отворени към това, че наистина има какво да научат, има какво да проверят, има как да го направят, докато някак
по-възрастното поколение приема безкритично масата, например кликбейта, който среща в социалните мрежи. Нали, когато направиш малко проучване сред твоите ученици, 9-10 разпознават, нали, фалшиви новини, кликбейт или някакъв вид измама, докато при възрастните хора, поне според моите наблюдения, този процент е много по-малък. Те дори споделят и разпространяват без да се осъзнават, нали, този тип новини, статии и така нататък. Така че да, учениците мисля, че са подготвени до голяма степен за този тип феномени, които ни заобикалят. И въпреки тяхната готовност, смятате ли, че е редно да медийната грамотност да влезе по-надълбоко в учебната програма и да бъде по-засегната в предмети като гражданско образование, дори информационни технологии? Да, смятам, че е редно. Тя е и приоритет на Министерството на образованието и науката. Нали, много енергия се хвърля в проекти, които са свързани с нея. Напоследък има изключително много хора, които работят съвсем безплатно, идват на посещения в училище, нали, заедно със своите организации, за да правят безплатни обучения по темата. Да, трябва да залегне, но преди това за мен е редно да обучим добре хората, които ще преподават тези предмети, защото не е достатъчно да включим нещо в учебника. Трябва да убедим тези учители и родители, че това нещо е важно. Защото иначе ще бъде поредната притурка, която няма да свърши работа. Един малко по-личен въпрос. Как вие самата се справяте с дезинформацията? Ами честно казано, вие може би знаете и знаете със сигурност, аз имам много добър информационен балон, в който се намирам. Намирам се сред най-интелигентните хора в цяла Западна България, бих казала, ако следя всички резултати по състезания и олимпиади. Аз нямам проблеми, защото може би алгоритмите, които нали, съответно разпространяват дезинформацията, не ме намират като човек, който е склонен да й повярва. И съм пропусната, например, в социалните мрежи, аз много рядко виждам фалшиви новини. Просто прежде, че моите приятели, които са главно деца и ученици от училището, те не разпространяват фалшиви новини. Но, примерно, да вземем пример, ето майка ми и баща ми са хора на средна възраст вече, в техните фидове е пълно с фалшиви новини и на мене ми отнема доста време, за да им обясня, защо това нещо не е вярно и някак аз лично не ми се налага дори да се справям с нея. Но ето на хора като тях им се налага да се справят с нея. Понеже, знаете, алгоритъмът на социалните мрежи така ги намира. Обградени от хора на тяхната възраст, които публикуват такива неща и съответно мислят, че и те биха се интересували. Но аз нямам проблем, аз нямам замърсяване от този сорт там. Говоря с тях, особено по време на COVID-пандемията, знаете, дезинформацията може би се учетвори, може би 10-кратно се увеличи и те бяха едни, нали, поне моите близки, с които нали, аз всеки ден не общувам, бяха едни от хората, които лесно се подадоха на обучение по медийна грамотност, защото след нали, дълги обяснения за ваксини, за вируси и така нататък, те наистина видяха, че нещата, които срещат навсякъде около тях, са най-често нали, фалшива или информация, която е с цел да ги заблуди и на мен лесно ми се получи справянето с това, но отлично разбирам, че не е така за всеки един човек и лично съм нали, свидетел на истории, които показват, че не е така. Аз лично мисля, че просто трябва да се заобикаляме с хора, които мислят, дори да има дебат, трябва да бъде добре организиран и така добре подплатен с факти, защото пък има хора, които могат да проведат такъв дебат, нали, те не са задължително засегнати от дезинформацията, колкото имат някакъв вид подплатено мнение с някакъв вид факти, но задължително наистина трябва да внимаваме с информацията, която поемаме, защото това нещо е хигиена. Както има физическа, така има емоционална, така има и информационна. И това е може би най-големият проблем на сегашното време. И за финал един съвет към всички млади и големи, които ви слушат. Никога не приемайте нещо за даденост, четете, проверявайте, бъдете критични дори към всеки един в училище. Аз изключително много се радвам, когато в час нали, има някакво критично мнение, което задължително ме пита защо или не съм съгласен. Това не е така, защото има такъв и такъв фактор, който го обуславят. Нали? Просто не приемайте нищо за даденост. Четете, питайте въпроси, бъдете критични и по този начин няма как да не успеете. Това е. Благодаря на госпожа Стоянова за разговора. Вие бяхте с Тин Зона. Останете с Радио Благоевград. Аз съм Дейвид Стефанов.